Младата певица Веселина Попова стана популярна от музикалния формат Music Idol 3. Тя от Пловдив снима се в популярния сериал «Столичани в повече». Снима се и за еротично списание. Гаджето е моделът и бизнесмен Александър Беседин и май това са нещата, които всички знаят за нея. А сега ние ще ви разкажем още няколко. Веси много обича да спи до късно и по-добре не я търсете в ранните часове на деня. Това е разбираемо, защото обикновено си лягам късно, каза самата тя. И ние го прощаваме, защото знаем, че нейната професия просто го изисква. Когато не е била на работа предишната вечер обаче, може да стане и по-раничко, но само за да направи закуска и кафе на любимия си Александър Беседин. Ех, пожелаваме на всеки такова гадже като Веси. Освен страхотно гадже, изпълнителката е и много отдадена на приятелите си. Обожавам да ги глезя с различни неща, с повод и без повод. Обикновено им готви разни неща и по-завъртени и по-обикновени, зависи от настроението им. Все пак, когато готви, Веси се съобразява с гаджето си, защото той спортува и трябва да набляга на по-леките и полезни неща. Покрай него и певицата поддържа добрата си форма. Четвъртият факт за Веси е една нейна мечта – да обиколи света. Обичам да пътувам и да се запознавам с различни култури, споделя Веси. Не обича големите градове, предпочита да се радва на природни забележителности и древни култури. Иска да посети Тибет, Индия, Египет и екзотични дестинации с кристално чиста вода, ситен пясък и много палми. Накрая певицата си признава, че мрази зимата. През цялото време, когато е студено, си мечтая за плаж и море. Това е чудесно, защото ние знаем, че Весето обича да плува без бански, макар да го прави там, където рядко има много хора. Това бяха 5 интересни факта за певицата Веси Попова, които тя самата ни разкри за себе си.